Какво се случва с по-голямата част от децата, бе? Ден през ден не спираме да четем за бойща, вандализми, катастрофи и то от някакви 15 годишни зад вулана, убийство дори по последни данни на новините. Каква е тази изтървана история? Нали постоянно се правят някакви промени в закона, въвеждат се нови мерки, увеличават се наказанията, а те случаите зачестяват. Ама нормално. То от години в интернет не спира да се повтаря от измислени гурута, как постоянно трябва да показваме колко сме силни, колко сме безкомпромисни, колко сме безстрашни, как сме винаги над другия, как не трябва да позволяваме думичка да не се каже. И естествено, те младите масово не осъзнават, че тя е истинската сила. Не е в това да си галиш егото и да се правиш на големия мъж, като унижаваш по-слабия или да доказваш нещо задължително чрез насилие. И като включим факта, че възпитанието не започва нито от училище, нито пък в интернет, а започва от вкъщи. И едно дете, когато расте от малко без граници и без последствие и не му се обяснява постоянно какво не трябва да прави и защо не трябва да прави, той израства с чувство за безнаказаност и резултатът е на лице. Цената го плаща кой друг? Обществото.